В Тристото царство господарство живеели крал и кралица. Те имали дъщеря принцеса. Живеели в много голям дворец, охраняван от стотици стражи. Веднъж в кралството дошъл принц и направил сренада на принцесата. Песента толкова много се харесала на принцесата, че тя тръгнала сред принца. Оседлала коня и принцесата бързо препуснала в гората. Бедната майка кралица. Конят се изморил и принцесата му дала време да се почине, а тя решила самата да се послуша музика в слушалките. Nossa, assim você me mata. Принцесата не чула нищо около себе си, хванала я дракона и я издърпал нагоре. Разбрал за случилото се принца и тръгнал да търси принцесата. Видял в гората Кикимора, старата блатна вещица. Здравей, принце, какво търсиш в моето блато? Загубих принцесата. А за какво ти е принцесата? Аз имам всичко в блато. Махай се от мене. Казал принца и избягал. Ой, къде избяга? Времето се развалило и изведнъж принцът видял водната жена Дух. И веднага всички разбрали, че тя иска да му стане жена. Избягал принца. За какво му е водна жената? Отишъл принцът в избата, а там живеела баба Яга. Фу-фу-фу! На български дух мирише. Добре, човече, какво ти трябва? Драконът прилетял ли е? Такива същества няма у нас. Не сме виждали. А това кой е? Побягнал принцът към дракона, довлякал го до замъка и започнал да се бие с него. Дълго време се били. Трудно му било на принца. Но накрая успял